Mom, come pick me up, I'm scared. Ей, като вземат... Като вземат да шават, докато ги лекувам, направо поудявам. Яба! Ей, какви сте снаряди, бе? Оу, това не е наш танк! What the fuck? Вау, къде го бях този ключ? Вау. Ага. Мога да подаря с него? Аз се питах, не може. Как се обаче се патра? Е? О, аз съм някъде. Трябва да си горе. О, ес! Аз просто бягам. Няма такова бягане, че. Така е война. Чувам нещо, брат. Чувам някакво друго превозно средство. Я чувам някакво, което се хареса. Ще не влезем в гръб. Добре. Те, че няма да не чуят от не знам къде. Те не могат да се чуят от себе си. Отгоре на моста има танк. Аха. Наш. А, добре. О, не, май ми лагна. Май ми крашна гърта. Стига, е. Само беше лаг. Оле, горе има човечек, не го ли ця? Къде бе? Отдясно дървото. Тук беше избягана някъде. И аз бих избягал, да. Нищо не виждам. О, танк! Къде? Цигър! Цигър напред! Умря ли? Не знам! Чакай да го гръмна още един път. Къде? Пред нас! Аз гърмях зад нас, той е. О, има камион, сега ще го гръмним, обаче почна да стреля по нас. Jolly good, my boy! Сега ми кажи, че не мога да минем. Не... Кой каза, че не можем? Running speed! Давай напред! Опа, не! Ти не знаеш ли на моста? Да, опитай се да зумна! Как бяга? Стреснал съм го. Какво става? Не излизайте да ни карат по пътя. Нищо им няма, нищо им няма, нищо им няма. Нищо няма. Да, да, е бе ги. О! Бегай! Да! Ами да, гръмна. А, нямам патрони. Къде е лошия? Тук е точно пред мен. О, майко. О, умрях. Къде си ти? Виж къде е камиона. Те фаш. Оля, майко, с какви хора играем. Добре. Пък си мислим, че не сме зле. Да. Много лош. Аз съм мъртво подавна и просто искам се спална, но не... Убих или? На моста чудо. А той е там, гледа гръмна. Убих още един. Искам да умрем, аз не искам. There was a sniper behind our lines. There was. Where is he? Oh, no. Yes. Where did we find a burnt car? I would have packed a sniper with him. Do you know? Oh, these are German people. Oh. Оооо, пита с... Да, видям, окей, аз...
Аз... Скрию, гай! Аз тичам. Почва ти говори на унгарски, ти му викаш не говоря турски, той се ядосва. Викаш мигеш, мигеш, той още повече.